Пренесете се в красивата Гърция на остров Кастелоризо. Романът «Лятото на тайните» ни разказва за три поколения на една фамилия, преживели война и скрили в себе си много тайни. Оливия ще се рови изминалото на семейството си заедно с вуйчо си Йоргос, за да разбере какво наистина се е случило в родата й. Струпали са и се доста тежки събития и тя се опитва да се върне към корените си. Какво ще открие, когато се върне в миналото? Каква е историята на баба и София и нейната по-голяма сестра Мария? Как Втората световна война е объркала живота им и как са преживели загубите? Какво се е случило на този остров и как сестрите са успели да останат на него? Историята на романа е вдъхновена от разказите на местните. Авторката базира повечето от романите си на реални събития от историята на Гърция. Романът Лятото на тайните не прави изключение и ни разказва една истински вълнуваща и въздействаща история.